Един ден с мен като фитнес ентусиаст, който работи от 9 до 6, има малък бизнес и учи се фитнес треньор. Закусвам с любимия ми омлет с галда и пилешко филе, 15 чанти багаж и едно кафенце по-късно, се озовавам в такси към работа. Работя в коуъркинг, като имам доста разнообразни задължения, заедно с това и доста свобода, а малкият ми бизнес представлява ръчно направени антистрес играчки, наречени слайм. При пристигане си отделям около 10 минутки за да си направя грима, след което преглеждам имейли, правя оферти и посрещам нашите членове. В свободното време правя дизайн на нов продукт за бранда ми, като извън работата на компютър провеждам огледи и снимам в екип съдържание за социалните медии на коуъркинга. Понякога си нося храна вкъщи, а понякога в дни като този и отивам долу до стола и си взимам нещо от типа на пилешко филе с печен картоф и салат. Хапвам малка част от него и се запътвам към фитнеса за една бърза тренировка. Тренирам цяло тяло, като гледам по-голямата част от упражненията да са до отказ. След като съм се върнала до яждам обяда, това е нашата кухня, и се отправям към среща, където брейнстормваме идеи за видеа, които ще снимаме следващия път. След това заедно с колега да правим подредба на офисите за предстоящ оглед. След обяд хапвам един скир с плод и ядки. В свободното време се захващам с учене за фитнес курса. Темата беше техники за прогрес. И за финал редактирам видео за коуъркинга. Прибирайки се вкъщи, веднага се захващам с подготовката на поръчка. Тя е за тези 3 красиви слайма. Тук показвам и украсите към тях. И след това отивам в Екон да ги изпратя. Връщайки се, започвам да подготвям вечеря. Вечерям, оправям се и малко по-късно си подготвям порцията за следващия ден за обяд. И с това завършва един доста дълъг и пълен с ангажименти ден. Имам избора да не правя нито едно от тези неща, но аз силно вярвам в това, че ако няма начин, правиш така, че да има.